Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в първи епизод на Hogwarts Legacy. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в моята поредичка на тази игричка, тъй като рядко така около мен се завърта толкова голям интерес около RPG заглавие. Аз самият, хората, които ме следят от дълги години, знаят, че това е може би един от много малкото жанрове, които не ми е толкова на сърце. Но когато става въпрос за приказния свят на Хари Потър, някакси нещата изглеждат много по-различни, тъй като малко или много всеки е искал да може да прави магии, да бъде магиосник и да преживее неговата собствена история. Аз буквално с тази игричка или с пробването и ще направя нещо такова. Тъй като Хари Потър са минавали филмите покрай мен, гледал съм някои от тях, но никога не съм задълбавал толкова много в историята и примерно съм заспивал гледайки филма и нещата са минавали покрай мен, но винаги са оставали така един приятен привкус на магия и на готини усещания. Каквито вярвам, че ще усетим и тук. И затова реших да пробвам тази игричка. Наистина тръгвам много бос в нещата, затова вярвам, че NoTanks Army, както винаги, ще е с мен и ще ми давате съвети и не само съвети, а информация относно различните персонажи. Играта, действието в играта се развива 100 години преди историята на Хари Потър. Това е от тук започваме, оттам нататък вие ще разказвате какво се случва, но идеята е ние да създадем нашият собствен персонаж в играта, който да преживее една магическа история в едно магическо училище. Каквото е Hogwarts Legacy. Та, без повече приказки, искам да благодаря изключително много на всеки един от вас, който е тук и е част от моята поредичка на тази игричка. Пожелавам ви изключително много здраве и щастие и да видим, получили сме писмо от професор Уизли. Много сме така, много са щастливи да ни информират, че сме приети в Хогвартс училището за магии и всякакви магиосничества като пета година студент, бати. Аз дори не съм подозирал, че съм магиосник, па те направо ме стават пета година. Много сериозно напредваме. И ни започва ученето на 1 септември. Имаме време, в момента е февруари. Така. Добре. Еми, какво да прочитам тук, освен, че адски много ме кефят всички тези неща. И вярвам, че ще се феновете на този свят ще станат още по-големи фенове, а хората като мен, които са били покрай този свят, може би ще станат тепърва фенове на това. Сменям за момента камерата. Сега е времето, в което ще си билднем характер. Искам да ви кажа, че като човек, който е малко по-далеч от RPG-тата, мисля на тази игричка да отделя малко повече време. Така. Сега тук какво имаме? Някакви готови презети. Мале, много, много истински изглеждат тия персонажи. Вау! Тя направо ще ми проговори тук тази дама. Сега, искам да сме мъжки род. Физиономията ни. Много хора се опитват да пресъздадат себе си. Аз не мисля, че съм добър в това. Но мисля да направя някакъв рандом маняк. Но който същевременно да не е чисто и просто да цъкна рандом. Сега, естествено, може да се опитаме да прилича малко на мен. Т.е. да му сложим ето, примерно, такава прическа или даже може би аз съм с малко по-буйна коса. Нещо такова или такова. Или пък да се придържаме към добре. Как ви изглеждам така? Ще имам ли лунички? Да. Често казано, доста готино се променят. Ми аз имам някакви, ако трябва да гледаме по мене. Ама не, може би... Не... Това е май тумъч. Е така по-скоро. Я да видим тук малко по...
Добре. Искате ли да имаме някакви белези? Да съм белязания мак гащи. Между другото, днеска правих анкета в Инстаграм. Май, единствено това ме кефи. Как да ми се казва геройчето? Така. Какъв цвят да са ми очите? О, вау. О, вау, те са някакви много красиви направени цветове. Естествено, аз като фен на зергите търся нещо лилаво, но и сините са много... Какво стана сега тук? А, без да искам. Много е тъмно това лилаво и не ми харесва. Прекалено е някакво роботско. Някои са много котешки. Тия лилави варианти, които са тук, не ми харесват. Да кажем нещо по-естествено. По-истинско. Ей, тако. Моите очи са по... пъстри, примерно. А, имаше и очила. Така ли? Къде бяхме тук? Да си слоеме цъки. Кръгли ли? Тие не ми хареса толкова. Добре, става. Така... Цвят на веждите ли, бе, брат? Представиш си? С цялата си сериозност да си плеснем някакви лилави вежди. Да го направим ли като мене с една вежда? Много кефи някакви маняци, като ми пишат. Коце! Ето го! Коце, отиди на... такова, опри си веждата. Все едно аз за тях ще се женя. Добре. Е, така е някакво... Окей. Така, Voice One. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this club. A few cobwebs and dust. Може ли да е с мъжки глас? Бих се радвал, ако е с мъжки глас. Така, name your character. Мак Гащи. Това е. Никога не сме играли такъв тип игра, но мисля, че искаме на нормал, за да може вие да ми помагате. Мак Гащи ме кефи, защото хем е като мак, като магиосник, хем е и като Макдоналдс, мак някой. Я да видим. That was quite something. It was wonderful. I believe a few cobwebs and some dust. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. От това много ме кефи. Ами, след като си направихме герой, трябва да призна, че това е най-дългото ми правене на герой в историята на моя гейминг, но това е защото аз не играя такива игри, но ми беше много приятно. Да, може би не прилича супер много на мене, но има някакви черти. Нека да започваме. Я го виж, мак Гащи, бе! It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fake. I appreciate you working with me. Yeah. Къде си, мистер Телепортанте? Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've operated to more vague than five destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. Добре, бе, ние как ще започнем? Ей,
ages since I've been to the castle. Как ще започнем пета година без да съм изобщо в час? О, е, тия невидимите карат каляската, а ние ги имаме като маунт заради приордера на Deluxe Edition. Какъв беше този мръсен чичко, а? Мале, музиката е мега епична. Магиосническо ми е, братя мой! Traveling companion. A new student. Magashti. You? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Как пет години започвам, малко ми притесняват. As the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. А, някакво туториал ще да цъкнем. You couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Но се радвам, че съм в негови ръце в такъв случай. Prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrok really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrok. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. What? Nor do I. О, той вижда нещо, т.е. Магашни вижда нещо, което другите не виждат, приятели. Ето, аз виждам силата на гащите. Merlin's beard. How did you wait? We do. Остави, братко мой! Не знаех, че драконите са в играта. То даже си има някакъв ланец. Топ кек дракон майк. А, ето ги тия! Е, такъв маунт трябва да имаме. Дайте по-бързо. Бърже, бърже, я риба. Уу, то ме угрозен е. Мамайко, телепортанте. Дърпай ключа, маняк. Ключа. Фащай ключа. Оу. Целувката на дракона. Успяхме да гепим ключа, обаче се телепортираме някъде. Така го усетих. Катерица! Бъде най-ядската катерица! Аз съм на едно кръв, брат. Опа! Potion? С G си хилвам! О, трябва да видим...
Гледай как си кръпваме. Трябва да видим къде е добре да позиционираме камерата. Тестроли се наричат тези летящите. Благодаря много, между другото. Помагайте, казвайте, информирайте, да си направим цялото преживяване още по-яко. Някаква пещера, брат. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Port key. Горе в ляво ви звучат бръдка. I'd feel better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. Аз съм по-висок от него. We have no idea who created this port key. Много ме кефи как изглежда този маняк, бе. Това ми напомня, че трябва да отслабна, брат. Трябва и аз да изглеждам така, бе. Много сме секси с това палтенце, бе, майка. Я гледай цветенца. Шш, много яка пещеричка. Портнахме се тук като жаба. Добре. Много светло. Има майко, къде сме тук? How far did that port key take us? Farther from London than the carriage traveled. Явно... Somewhere in the Scottish Highlands. So, those villains. Do you think... The port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Много интересно. Много приятна история. Какво ли се... О, колко бързо се движим изведнъж. Аз викам, бате, много бавно се движим. Изведнъж всичко стана някакво супер смут. Така, а имаме... С В може да си... Follow-а на още по-добре. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Много интересно. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way! But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Винаги съм искал да съм магиосник. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. По-скоро е някаква магия, брат. Someone wanted to block this path. Мисля, в тази игра да реализирам мечтата си да се превърна в магиосник. Така, Аз очаквах някакво, че нещо да задържим, а то е някакво пляс. Добре. Харесваме. Може би малко трябва да се забавя мишката, защото аз знам, че ви обичате с по-бавно. А мога ли да чупим такива? О, може. Даже не е нужно да се доближава. Много приятно. А мога ли някаква чайка да думнем? Не за друго, ами... Трябва да вечераме все пак нещо. Дори и магиосник. Трябва да се хапва. Много е приятно. А ние дори не сме видяли замъка, приятели. Добре.
тия ветрове, бате, направо чувствам, че съм там. Той ще самонне... А, няма да самонне, той ще реперне моста, маня. Уау, това дърво изглежда супер брутално. Направо е някакво живо. Бате, много е приятно, не знам. Ние дори още не сме започнали, аз много се впечатлявам. I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Out of place? Има някаква стат. Така, мини-мапа ни показва нещата около нас. Ние сме лилавата стрелкичка. Там, където трябва да отидем, е жълтото. Окей. Изглежда доста legit. Добре, ясно, че трябва да отидем там. Аз искам да видя тази статуя, брат. Професор, this statue... This may have been his home! Да. Между другото, за хората, които им е интересно, играем играта на компютър. Играем я по-рано заради... играем я на 4K, заради приордера на Deluxe Edition-а, на Ultra с Ray Tracing, и ако сте достатъчно забелязате горе в дясно, съвсем малко се вижда точно на колко FPS върви, ако има такива от вас, които им е интересно. Професор, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Добре. Трябва да заобиколим според мен, а? В момента съм с RTX 4090. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? А той го вижда. Professor Fig. Някакво гледало. Вау, това изглежда брутално. Кой е този маняк, бе? А, това е професора. Чай, че се стресна. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. Той не вижда. Да. Ние сме много специални. Вау. Добре, нещо по-специално да направим тук. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Вътре? Някой грухти, братя! Някой грухти! Аз ще свиря на... Няма да свиря. Hello? Няма да свиря нищо. Какъв то гоблин? Господине! Господин гоблин! Господин Магаш ли е тук? Много готини уши има тоя гоблин, бе. It can't be. А, ето хората казват, машинките. Това е банката на гоблините от филма. Бате, тоя ногтите са му по-големи от краката, а ушите са му по-големи от тялото. Vault number 12, I presume. Не знам. Precisely. За там ли сме? The key? Много грозно е. The white port key. Oh, yes, of course. This way, then.
Stay close. Не е същата банка като в Лондон, друг клон. Много интересно. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Ще има кует-кует. Това чувствам, че ще е доста приятно. На загасена лампа ли? О, добре. О, вау. Е, майко! Бате! Ти представиш си да си наистина в такъв тип ролер коустър. Между другото, за хората, които гледат FPS, капнал съм до 144. Затова някой път. Бате, много ми харесва. Аааа! Колко интересно. Не е просто водопад. Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Бат, това е мега впечатляващо как се придвижваме с това нещо. И как то се върти навсякъде, ние не помръдваме. Vault number. То някой му изял закуската на Vault 12. Momentous day. On your way. То беше някакъв. Професор. Всичко наред ли му беше? Like the glow you saw on the porky container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Бате, ние къде сме? Под земята? На какво място? Вау, вау, вау. Много приказно. И тая музика, бате. Е, ма майко. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. От стотици години. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. Какво става в тоя Vault 12, бе, бате? Тук да не пазите гащите на мак гащи, че е толкова съмнителен тоя Волт. Волт 12. Thank you for your help. Изглеждаш се, каш иска някакъв бакшиш. Да не ни предсака тоя да ни затвори вътре, брат. Аз ще изчакам отвън към маняк. Шш! Чиче, гледам те. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you might... The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Сигурен бях, brothers. Best of luck. Виж, ние имаме някаква стена, която е... Certainly unexpected. Споко, аз го очаквах. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. О, Ревелио е магия, в която ревилваме. Ревилинг чарм. Бата, аз съм роден магиосник. Мак гащи. Фо? Ето как, маля, сега ми флашна. Как едно време играх една Хари Потър игра, в която... За да си направиме... За да си направиме магиите, трябваше да ги изрисуваме един вид. Я го виж, бе.
Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Не отваряме. А този символ познат ли ви е от някъде? Защото ми изглежда много ми харесва. Еми, явно нещо ще ни нападне. Ага. Ние може ли си извадим Уанда? Добре. Абе, казваха, да, бяха казали, че ще има тук там някакви хорор елементи. О, вау, това ще е много приятно. Иначе няма го този символ в филма, ясно. Добре, добре, готино, готино, готино. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Като фонтан. Гейзерч. Някакъв гейзер. When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. Съм all right, ама има пред тебе някакъв човек. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Може би ние трябва да застанем и ние така. Ето го, Ревелио. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Трябва да завъртим. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Ела сам. Perhaps you should cast Lumos. Lumos. Кое? Така, One Lightning Charm, Lumos. О, това ни е... Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Тие лошковци само да не трябва да ги пляскаме. Чакай малко. Мирен. А, ние просто трябва да... Да, тук ни обучавам. Тук съм, тук съм, чиче! Не искам напрежение, маняче! Много тъмно стана, братко. Професор! Професор Фиг! Професор, къде си? Това не е добре. Къде съм supposed to go? Какви сте светлини? What's happening? What's happening? The magic seem to be leading me somewhere. That's where they're leading me. Hello, Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Така,
Lumos. Кой е готов? Този. Штрак. Айде, манячец. Аз мисля, че трябва една по една. Мирен, чиче. Какво стана с нашия приятел, другар, бе? О, мол да ги стъмваме. С кют. Да е право. Нещо не върху. Холд. Аха. Да, разбрах. То не... трябва го таймнем обаче, като храсталица. Трябва да гледаме кръчето, т.е. Добре. Какво стана с чичката, бе? Аз за него се предснявам или пак... Трябва да палиме. Аз чакам някакъв кътсин, то просто трябва да запалиме. А, умрахме ли? What? И как умрахме? Не сме умрали, бе? Батенце, къде отиваме? Добър ден. Кво е това? Това изглежда като някакъв поушен. Ще го пиеме ли това? А! Аре, бе, маняк, къде си? How did you? What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. А това е за да гледаш спомени. I wonder. Кой изливаш си спомените и си ги гледаш? А после, ако искаш да ги прибереш, как си ги изливаш обратно в бутилчицата? Вих, мол, майко, много отблизко ги гледаме тия спомени, бе. Те ще замиришат чак. Сега ще видим един вид, какво е станало. Бате, аз кои... Ко можеш и в нас така да направя ремонта с магическа пръчка. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain.
Yes. And if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Bre. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Mm-hmm. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were all looked rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? Uh-huh. I don't know. But sir, I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Ragnarok. And why are you here? Give him a kick to the butt. Just give me whatever it is you found here. Let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Oops. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Ни някъде друго да ли падна? Има майка, какво става? Разтопи ми се шадраванчето. Какъв е тоя чичак, бе? Майко! Той без това той е малък, той е някакъв пазител сякаш. Тук стана меленце. Не моля го набъвкаме тоя. Какво нещо се случи с професора ли бе? Пазете, професоре! Това беше близко. Това беше доста близко. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Някакъв дебеларим е. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Пак та музичка, бат. Come. We have a sorting ceremony to get to. Sorting ceremony? От ваше е сигурно за кой дом съм? Или? Майк! Мале, бъл ми е приказно.
Много приятно. Ой, вижте, лоудинга е различните... Такова... Good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrok. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Тайна да пазе. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Пати звуците са все едно съм седнал на филма. Finneas, Адско. Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Какво става, шефе? Фиг! Nice of you to join us. The sorting ceremony is over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Добре. Вау! И летящите свещи от Фил. А Финиас Нигелус, директора, е прапрадядо на Сириус Блек. Казва тук. Welcome. You're just in time. Have a seat. A bit older than the others, aren't you? Малко съм Д'Артаньян. You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Така, сега, тук какъв е филма? Идеята е, че аз направих моите избори, но... I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. I wonder... I detect something in you. A certain sense of... Предница. What is it? Certain sense of... Няма да ви казвам. Значи аз направих в сайта предварително това нещо. Така че, така или иначе не стигна до YouTube. Там ми даде Ravenclaw. И сега какво ще стане тук? Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Еми, къде е такова? Да си избереме това, което ми се падна, Ravenclaw, или да цъкаме това, което ми се падна сега.
аз мисля да цъкаме това, което ни избра играта, защото това ни е късмет. Let's go! You belong in Slytherin! Те първо ще го опознавам този дом и вие ще ме запознавате с него. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Как така, бъд? Искам да цъкам Quidditch. It's not as though I've banned flying altogether. Тренирал съм тук цяла зима. Don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. Да, разбрах, I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. Че няма Quidditch, за съжаление. I said I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Ходиме да правим магии. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley. Would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. О, много ще се радвам, благодаря. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. Имаме No Thanks Army да ни помага. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Змийско ми е. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Добре. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Бат, аз искам наистина да отивам там, разбирате ли ме? Искам да ставам магиосник. О, вау! Welcome to Hogwarts ли ме, батинка? Ма тука ли съм, бе, майка? Добре. Find your common room. Let's go. Вратите сами си ги отваряме. Бъде, то мина почти един час, аз им чувствам, че ние сега почваме. Така да се запознаем с всички. Вау! Първо да се запозная с обстановката. Моля да се взема на някакви бомбонки. Добре. Къде да започваме? Себастиан! Как си, маняк? You're the new fifth year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Figgs who really joined us for the ride. Oh. Still, impressive. Или не завиждате, просто не се радвам. Glad you and Fig are all right. Да, добре сме. It was exciting, it was but dreadful, terrifying. Certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Окей.
are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Oh. Which ones? Yeah, dark spells. Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Merci, merci. И аз се радвам, че се запознахме, братле. И че още от първия ни разговор вече почна... Почна да става въпрос за схемите. Ще цъкнем ли някакво шахче? Ако трябва. Уау, колко е красиво. И фигурите са зверските. Уау, така ли? Дебата много бързо... Много бързо места тук. Так, так, так. You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're Mark the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Oops. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. My skills in a broom are legendary. Аз не знам дали ще се справям добре. Като стигнем да летиме с метлата, замислям се, че може да е нещо като преживяванията с самолетите в GTA, което не е добре. Оо! Тук вече сме с закачките, аз чак сега забелязвам. Айде да не настъпваме от първия момент. And I think you're underestimating the nature of a dragon. A broom would have been kindling. Not the way I fly. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Добре. Are you a keen wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Просто явно ти си по-добра. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Okay. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Така, я, здравей, приятелю. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new fifth year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, thank you, you certainly had a memorable arrival. Можно се каже. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Благодаря много, брат. Ти подозираш ли да бъдеш поставен в Слидерин? My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the four founders of Hogwarts. Примерно так се случва. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Добре. Русалки? Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. They're known to keep some first years on the lookout for hours. Наистина трябва да призная, че пича с много празен поглед. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Добре, don't be a stranger. Slytherin in here. Тук съм, тук. Professor Weasley is waiting for you just by the stairs. Идвам. On my way. О, вау. Бате, много ми е приятна атмосферата, разбираш. Аз просто искам да си стоя тук и да си гледам. Абе, а мога ли? Тук можем ли да правим това? И ревилва ли ни някакви неща? Примерно, какво е това там? Дайте да действаме. Мале, ние направо летиме по тия стълби с 200 нагоре, бе, мамайко. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Винаги. Well, you are here. Make the most of it.
You only have one first day at Hogwarts. О, да, така е. Now, in light of your ще е най-добрия първи ден. Joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and да. Not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Някакви сови. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Нещата са много сериозни, брат. Here you are. Oh, wow. Смятам да бъда добър ученик. Да бъда добър магиосник. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. Okay. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Практиката е най-важната. Да, е. Какво чест тук? Чакай, this way. Първо тук искам да видя какво е това. Хаус чест, нещо да плейсне. Що се движим толкова бързо? Кап. Много бързо е. Може би можеш малко по-бавно да снижим. Opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding law. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that staff? Revelio. And see what details the field guide can provide. Някаква статуя. Shape shifting, някакъв воден демон, който се сменя формата. Добре. Unlocked field. Така. Левела ми е под камерата. Не мисля, че е фатално. Така, да видим. This is your wizarding level. Добре. Така, тук долу challenge, някакви предизвикателства ще имаме. Collecting your first guide page and unlock the new challenge category. Няма да видим. Each challenge has tiers. Special rewards and unlock at each tier you complete. From appearances to critical upgrades. Окей. Носим си книгата и си цъкаме. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Добре. Нещо друго. Доста готино. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flu flames to get around a bit quicker. Flu flames. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Така. Смисъл отваряме карта. Оу. Бате. Той е направо като картата на Heroes, бе, майко. Ай, ни показва. Малко е странно. Съкаш си и после си избираш. Готино? And here we are.
Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Wow. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Manishtu? Ravelli. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Батен, адското е. Искам да пипна всичко. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Имаме часове, отивам на училище. Бат, аз ако съм в такова училище, аз няма да излезна от училище. Нека да разгледаме. Да, много ясно, искам още неща. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. Aha. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. Тоест там ще къркам. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Ето, някаква маслена бира. Добре, щом си рекла, шефке. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecate in charge of our students' education in that regard. Okay. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. Okay. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Nice. Благодарим. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. The casual. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Излагахме за нашия приятел. Precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there. Just казано, професор Фик от време на време ми мяза на опачино малко. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good Добре. Luck today. Merci. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Добре. Ще кажем ли на професор Фик? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming.
Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well-trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Oh, wow. Така. Така, мейн квестовете са ни с златисто. Както вече отбелязахме. А, някои са локнати. Кое искаме? Ой, тук ни показва. Едното ни е Charms клас, другото ни е Defense Against the Dark Arts клас. Това ми звучи сцепено. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. So I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Добре. Уважаеми зрители, изведнъж тук продължаваме в менюто на играта. Имахме известен проблем на стрима и заради това решавам да погледнем малко в менюто на играта. Имайте в предвид, че за тези от вас, като гледат това нещо в YouTube, тази игра е RPG, тя се играе много бавно и коротко и се чете всичко и се разглежда. Така че ние ще се опитваме да се придържаме към това, за да може малко или много да потъваме все повече и повече в света на игричката. Да имаме тук разни удивителни в менюто, които аз искам да погледна, да видя как се случват нещата. Левел 1 сме все още, скоро ще дигнем левел 2. Да видим с какъв гир разполагаме. Имайте в предвид, между другото, че ние имаме благодарение на Deluxe Edition, най-вероятно някакви бонуси. Black Leather Gloves. Черните ръкавички на Дон Коци. Нещо друго мога ли да правя? Мога да unequipна... Добре. Така. Имаме... ти училца са яки, между другото. С това са, сигурно с зеленото за Слидерин. Можем да ги менкаме. Айде за сега. Знаете ли, между другото, че тези очила си ги смених края на миналата година, ако не се лъжа? Не си личи много. Сигурен съм, че може би много от вас не са забелязали, но когато ги сменях и пробвах тези рамки, за момент пробвах и такива кръгли. Си викам, дали да не се сложа кръгли? Но не, не ми хареса. Не се сложи кръгли. Така, я да видим какво шалче имаме. Между другото, не знам защо са кръстили шала Neckwear. Защо не е шал? Това да си кажа честно, не стои като че ли много добре. Така, я да видим за шапка. Оооо! Знаете, че аз обичам каскети. Сега вече стои добре обаче. Правиме го, правиме го, правиме го! Я да видим тука. Как се е изтупал мак гащи? Я го виж, бе. Да ходим малко така. Може малко да не е студено. Ма какво? Ха-ха! Не, брат, не. Не. Мога ходя по пижама. Плиз. Имаме Flying Mounts. Не забравяйте, че когато анлокнем това нещо, имаме хипогриф заради приордъра на играта. За... все още за друго, не знам. Добре, разгледахме това какво се случва в тази част от менюто, която се нарича Gear. Нека да видим квестовете, които също имат удивително.
Така, сега за сега имаме само основните квестове, но тук най-вероятно ще се появяват и допълнителните квестове. Като виждаме какви са нещата, които ще спечелим, като можем да сменяме кой да бъде тракнат и кой тракваме в момента. Стандартно. Да видим предизвикателствата, за които ни казаха. Complete quest to advance the story. Добре, а това какво са? Discover field guide pages around the world. Това са тия страници, нали? Които се появяваха тук-таме. Добре, трябва да внимаваме за тези страници. Добре. Тук май не цъкнахме всичко. На collection, какво имаме? Revelio pages. Какви сте работи? Някаква статуя? Какво? This statue. А, това е този водния демон. Да, да, да. Добре, нещо друго? Не. Това не е нещо като каталог с информация за предните. Добре, а тук на кое не цъкнахме? На квестовете? Не, ето това. Добре, значи, като изпълним двата квеста, ще ни дадат ръкавици. Готино, готино. Тоест, те тук ще светват, когато се появяват. За момента целта ни е да събираме страници и да изпълним двата основни квеста. Окей, фърляхме едно око над това, което се случва тук. Нека да продължим към квестовете. Сега, под камерата, между другото, за тези от вас, които се интересуват, се вижда кой левел сме. Не винаги, всъщност. Чакайте да излезна и така, и като влезна. Ай, добре, сега не го показва. И както иде. А, видяхте ли, има лоудинг. Завърта се едно екранче, като минаваме пред вратата. Някой каза нещо за някакви фрейм дропове. Изведнъж дропна на 90 кадра, не беше дропвало до толкова. Нещо има. Може би тук местенце? Всичко наред ли? О, тук някакви огньове. Добре. Нещата изглеждат. О, тук си... Аз не го видях, между другото. Трябва да цъкаме Ревелио по-често. Оу. Тук има такъв лист. Wyvern Fountain. Котка, брат! Вижте каква е дебела, бе! Бате, как мърка! С удръчето някаква си ямка. А у ние там бълват огън. А тука има някакъв чест. Вижте, на мини-мапа има някакъв чест. Къде ми е чест? Някакъв невидим чест има тук. Някакви невидими... ножици постригват храстите. Какви сте е очи, бе, бате? Квеста ни започва с такова някакво бегин. Абе, не са едно, обаче изпънат. Е, какъв то е адския дракон. Бате, ще падне. Това беше близко. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great Hope Raid of 1878, no doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Knowledge is power. To the
wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? А ти скито ли го? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity. Сигурно са ще разбера. Яма гледай бати как съм се оплел там, бе. Now, бамска скепчето. Направо като ме видиш и настръхваш. Така, Левиосо, време, приятели. Дигаме перцето. Now, let's try something a little larger. С перце се оправихме. Пате, много съм се издокарал. Аз се едно не съм на училище, ми съм на някакво модно ревю. Ще го дигаме ли, маляк? Я това двойката ли ще ми е? Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast. А, this time, да? Cast Levioso first. Знаех си аз, че е двойката. Remember, Levioso. Good. Now, the basic cast. Well done. Easy game. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego, super Protego. Next thing. Това момчето направо го пратихме извън масата. Мак гащи е в играта. You give as good as you get. Бата, аз съм някакъв страшен манекен, не знам. I put you on the spot and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hagrid. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindelows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Айде, давайте ги още асайнмент. Магащи е тук на вашите услуги. Nice work. Себастиан? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library. Второто ми се струва по-интересно. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good.
pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Bradley near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Тук сега пак виждам някакъв чест. Директно не си такова някакъв... Е, какво стане? Станах втори левел! Какво да направя? Имам ли инвентар нещо? А, инвентар... Имам някакви beasts, quest items, ресурси, все още никакви. Добре, нямаме нищо тук. Имаме сайд квестове. Ако трябва да съм честен, аз ще се фокусирам по-скоро върху... Ей, чакай бе! Върху основните квестове. То чалендж тук с... Така. Ето тук си вземе ръкавиците, виж. А то, да. А къде, си, а къде ни ги дава? В инвенторито? Или по-скоро в гиера на хендвер? И къде са ни другите ръкавици? Я. Чалендж. Legendary Gloves. Не знам. Добре. Сега ще се появят от някъде. Тук имаме други ръкавици. Те побатят па на всеки. Дайте някакви други неща. Защо на всеки ми дадат някакви ръкавици? Аз не ме отварям магазин за ръкавици, бе, маляци. Да, и пак не ми е ясно. Тук ми дава чест на минимапа. Само чест няма тук, Брадърс. Или това е такъв... А, това беше травъл, ясно. Ние трябва на горния етаж да отидем, ясно. Музичката е топ. Тук имаме един. Или това е на горния етаж? На горния етаж. Още по-добре. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Let's go. Само сменяме appearance, yes. Here. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. Letty. So you are the new student. Nettie. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right now, everyone, много е please важно open your textbooks отношението на учителя. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Oops. Anyone? Anyone? Бата, да. I am afraid it is всички си с някакви униформи. Аз съм като за ревю. Манекенско ми. Но все пак това е Макгаш. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Аз не, брат, но ако ме научите, ще правя чармове като краставица. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Because...
Accio. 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 That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Ooh. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. Майде, мен много ми се иска да видя отвън как изглежда. Давай, батко! Давай отвънка! Направо, така съм потънал в приказния свят. Определено за момента, въпреки че когато са големи заглавията, е очаквано в началото да е всичко много интересно и много вълнуващо, но магията ме държи определено. Магическо е и ми е приятно. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, sport. Right? О, това го гледах Кико, като го правеше днес. So why don't we have our newest student start us off? Бате, много е яко. О, и после сещам, че имаш и... Много яко. Аз като малко дете се радвам. Това е нещо, което игрите... Ама кога? Как го спирам? Трябва да го дръпнем. Да, само не разбрах. А, да. Просто натискаме пак 4. Хоп! Перфекшн. Да, нещо друго? Не. Very good! Points to Slytherin! But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Нацай. Макгаш ти е втори. Вие не виждате тук от камерката резултата. Деде се, батко. Макгаш ти как да... Как да успее? Макгаш ти е слаб. Е, не, не се сега. Не го натисна. Нацай направо ме пръсна. Респект, мадам. Let us make this a bit more interesting, shall we? Действието се развива 100 години преди историята на Хари Потър. О, вау! I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Т.е. няма значение. Харесва ми. Не ли сме се? Стой! Yes, baby! Чук.
И летук! А не! Между другото е много равностойно, маняци. В момента е Гранд Мастърско. Това е станало много трудно. Трябва минимум 30 да направя, за да сме равни като краставици. Най-слабия. Stay focused. Трябва да... Някакси много задържам четвърка. Вижте, дамата ме разби за втори преден. Най-слабия съм. Very good, both of you. Well done. Но да, това по-скоро е нещо като туториал. Но... ние минаме вече като един, така че... Да. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Merci, merci. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadou just before my fourth year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Така, да питаме нещо. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadou uses one. А, там нямат пръчки, но интересно. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Добре. Is Ouagadou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Ouagadou much bigger than Hogwarts? Ouagadou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Amy, merci. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Отивам. Until next time. Merci. Of course, you can use Akio on humans. Професоре, не мога да стигна до вас, другарю. You wanted to speak with me, Professor. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, mm-hmm. Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor. Though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Давай, инструкции. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Интересно. Добре, шефе. Така, комплитнахме този квест. Почти трети левел. Така, я да видим, това изпълни ли? Че цяло да видя? Този чаленджа
правилно си мислят, да. Окей. Добре, разбрах каква е идеята с чаленджите и с това, че те просто се визуализират. Така, сега какво правим? Какво да става тук? Hello there. You're the new student, aren't you? Саманта, здравей. Надолу. Я имаме ли... пътечка. You're not tracking anything. Ми дай да се тракнем квеста. Бе-мен. Имаме и даже някакъв страничен. Какво стана? Оу! Първо то мръдна, после това мръдна. Аз... но е яко, бе, бате! Шш! Всичко наред ли е? Магиосническо ми е. Такива малки неща. Тук като излезнем на широкото пространство и удряме 60 кадъра. 40-90 из DTU. Прав е там, който се ядосваше. 142 staircases. Okay. Yeah, okay, this is where they put me. Oh, wow, здравейте. Бата тривичката е някаква много готина. Зеленичка. Бум. Weasley after class. Да видим. What about the room, professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Как изчезна? There you are. Бате, аз съм верно като някакъв турбо ревю мен. I trust your first classes went well? They did, professor. I heard as much from professors Hecate and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a Strela. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Top. Добре. Давай да учим още. Искам да съм магиосник. Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier. We've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Ooh, you've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Така, нека да се поинформираме още. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Добре. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Transfiguration. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Добре. Let's go. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Кой? Help you get your bearings. Кой ще сме? Sebastian Sallow or Natsai Oni. Oh. I've noticed you spending time with them. Hmm.
Дамата ме кефи. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Интересно, че те са някакви ученици, обаче всички им обясняват за някакви бири. Ще се набириме, бе, няма проблеми. Ще се меткат бири, няма какво да стане. I've always said that travel broadens the mind. Аз тя ти говори, бе, бе. Fast travel ми говори, бе, бе. Тук има някакви... Ah, there you are. Професоре! You have a new spell to teach me, professor. Indeed, I Давай do. Новите and магии. An exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley Давай mentioned, да I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Reparo. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Дай да ги комплитнеме тия таскове. Какво имаме тука? This is the right area. Collect the flying page near the broken statue. Ревелио! Какво да е прасата? Как да я накарам да спре? Къде е книгата? Хоп, продължаваме. A flying page must be around here somewhere. Revelio. Опа. Акио. Wait. Майстора. What as well be surrounded by job. Но ми кеф как се засилва. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. А, там е заключен. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Много е интересно. Цак. Така, и сега вече можем да реперваме някакви неща. Чупиме динозавъра и го реперваме. Репаро. А кога ще имаме възможност да правиме припардаро? Леко да припръцкваме. Кое да си направим? Това искам репаро. Репаро препардаро. Have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Така. Ще дигаме левели много, бе. Сега.
Дай да ползваме това репаро значение, това го комплитнахме. Дай, не съм. А какво ще кажете за тия честове, които се виждат на мини-мапа, па всъщност ги няма? То имаше някаква... То ще има някаква перо... Оста... Бате, много ме кефи. Рицарите... То... Ще мръдне ли нещо, ще направи ли? Кажи нещо бе мен. Hello, looking for me? Да. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. А, може да са на друг етаж. Not at all. Да. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Okay. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Извинявам да ходим с нея. Но аз мисля, това нещо да го направим в втория епизод, защото ние правим 2 часа първи епизод. Доста сме се зачаткали. Доста магиосническо е. Но, чакайте ли. Докато има кътсин, ще изчака. Тие как се появиха, а? Юху! Добре, ще следваме Нати в следващия епизод на Hogwarts Legacy Machine. Приключението започна и тепърва предстои. Мен ми е много магическо, много приятно, много ми е интересно да се запознавам с супер много персонажи и да имам още магически моменти в света на Hogwarts Legacy. Така че ще се видим скоро във втория епизод. Ако това, което гледахте, ви харесва, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро във втори епизод на Hogwarts Legacy. Чао-чао от мен и всичко най-най-маши!